всеки голям човек знае колко важна е математиката и че я ползваме постоянно в ежедневието си под всякаква форма. Този важен извод е трудно да бъде обяснен на едно малко дете и за това ви препоръчваме, вместо да го убеждавате в нещо, да го накарате да го хареса. Вярвате или не, математиката може да бъде и забавна за мълчуганите. Това ще им докажат следващите ми гости. Представям ви Светлана Горанова и Галя Пенчева. Здравейте и добре дошли, момичета. Много неща сте донесли в студиото. По този начин ли забавлявате и учите мълчуганите на забавна математика? Това ли са основните предмети на дейност? Това са нещата. Всъщност, за да покажем на децата, че математика е забавна, ние трябва да им позволим да пипнат и да се потопят в тази атмосфера. Не можем с абстрактни понятия да им обясняваме, че математиката е нещо хубаво. Те трябва да видят къде тя се използва. Като че ли децата, като започнат училище, малко се плашат от този предмет? Вие на какво мнение сте? За това ли сте измислили нещо подобно, забавна математика, за да не се страхуват толкова много? Работата е там, че децата в тази начална възраст, когато тръгнат на училище в първи клас, изведнъж са поставени такава обстановка училищна. Значи чинове, учителя седи и обяснява. И математиката още тогава им става малко трудна, защото изведнъж трябва да решават задачи. Да пишат, да изчисляват вече изрази дори. Затова ние решихме, че именно в тази възраст можем да им покажем, че математиката е много интересна. Всъщност тя е такава за нас и след това, когато вече тръгнат на училище, да имат една друга нагласа за математиката. Именно в тази възраст от 4 до 7-8 годинки, което е всъщност и първата ни възрастова група, която е... 4 годишни са най-малките? Най-малките деца, с които работим, са 4 годишни. Те много, много хубаво поглъщат, поемат математиката чрез игри по този забавен начин. Тогава наистина имаме голям успех сред тези деца. И за тях математиката се превръща в един приказен свят, както можете да видите в нещата, които сме донесли тук. Добре, нека да започнем с това табло голямо. То ли е така основното за мълчуганите? Това табло всъщност е една игра, която обобщава много от нещата, които сме правили. Ако започнете по първия маршрут, който е аритметичния маршрут, може да попаднете в някоя игра с числа. Може да изиграете математически боулинг. Тоест така, доколкото виждам, децата трябва да се ориентират, че на местата, където няма цифри, трябва да ги сложат, да ги знаят и това е забавната част от играта. На място, на което има някаква картинка, те ще трябва да решат някакво математическо предизвикателство, което зависи от това къде са попаднали. При цифрите ще е някаква задачка с числа. Ако попаднат във върха на времето, ще трябва да се упражнят в това да казват колко е часа, колко... Или обратно. Добре, но на 4 годинки не са ли твърде мънички децата за тези задачки? И ако не така... Предполагам, всеки родител се опитва да научи детето си на цифрите, да знае да ги показва, да ги... Айде, ако не да ги пише, то поне да ги знае, но има сигурно деца, които и не умеят. 4 години казваме, но по принцип започваме от 5-4. Имаме много малко деца на 4 годишна възраст. По принцип, долната ни граница е 5 годишна възраст. Разбира се, има родители, които се обаждат на още по-малки дечица и питат. Дечица на 4 годишна възраст могат добре да се впишат. Не всички, но някои така добре се вписат и сред 5 годишните. Така че сега, целта ни не е да ги правим генийчета или математичета от малки. Това далеч не е нашата мотивация, с която започнахме да се занимаваме с забавна математика. А по-скоро в тази възраст те за първ път започват да правят логически връзки тук. И тогава всъщност попиват много интересно, когато правим мозайки с геометрични фигурки, симетрични, след това забавното броене въвеждаме. Добре, гледам така, доколкото ви слушам, че се опитвате да въведете наистина нови интересни идеи. Вие самите откъде така тръгнахте с тези идеи? С какво сте се занимавали преди това? Има ли някаква връзка между вашата работа и сегашната ви работа? Да, сега имаме много общо с математиката, тъй като и двете сме завършили Софийска математическа гимназия. След това пътищата ни тръгнаха в различни посоки, но се събраха може би 6-7 години след това, когато решихме, че и двете искаме да се занимаваме с деца. Аз вече бях завършила магистратура по математика в Германия и работих
целенасочено за осъществяването на тази мечта. Център по забавна математика. И така събраха ни се пътищата и решихме, че си струва да... Опитате. Да, не просто да опитаме, ами да го направим, да се случи. Така че любовта към математиката ни съпътства от много малки и то се личи в работата с децата. Ние го показваме и много важно за нас и с хората, с които работим. Също винаги казваме, че децата трябва да виждат любовта в математиката в учителите, които им преподават и да бъдат вдъхновени от тях. Да, нормално е едно дете заобичва предмета според учителя. И също така и го намразва според учителя, така Не, че... само той е много, много нещастен, но разбира се, е много важно учителя да застане пред тях и така да е вдъхновен, нали, да знае защо им преподава математика, защо им преподава забавна математика. В нашия случай. А вие знаете ли защо го преподавате, освен любовта ви към математиката? Точно заради любовта към математиката и към децата. Това са двете това неща, е, може би, основното и към децата. Са много важни. Няма как едното без другото и едното прелива в другото. Изобщо децата много ни вдъхновяват и нас пък. Ние виждаме обратната връзка. Много сме щастливи, че децата продължават да идват с желание и с интерес, чакат цяла седмица да дойдат на занимания по забавна математика. А как се приема това от родителите, не само от децата? Защото, доколкото разбирам, от самите деца те са доволни и очакват следващия час с нетърпение. Родителите винаги се интересуват първоначално какво ще се случва тук. Много от тях така са настроени. Нали няма да пишете, нали няма да ги карате да решават задачи. И вече когато дойдат и видят какво се случва, че нещата се случват по един естествен за децата начин. И когато след това видят и резултата вкъщи, защото децата продължават да говорят за нещата, които са открили в часовете, или пък често дори изпитват родителите си, родителите няма как да не са доволни и да продължават да ни търсят. В коя възраст има най-много желащи? В предучилищна възраст и в първи клас. Може би заради самите майки и татко си. Да, и все повече се наблюдава това, че родители на по-малки деца, на 4 годишни също се интересуват. 3 годишните вече има много амбициозни майки с 3 годишни деца, но ние там вече си казваме, има си време за всичко, нека малко пораснат децата и тогава. Добре, тръгнахме с голямото платно, което е тук до мен да обясняваме. Нека да минем и към останалите неща, които сте донесли тук в студиото. Да ни разкажете малко повече за самите приложения, за самата игра, която прилагате чрез тях. Ами ние сме донесли тук съвсем прости неща. Просто ги взехме от нашия център. Ето, например, тази пирамида я правихме миналата седмица. Тя се прави от обикновени сламки и такива свързващи елементи, които са цветни телчета, които са покрити с такава материя, така че не будат на децата. И с елементарна логика може да се сгуби тази пирамидка дори от 4 годишно дете. Това на практика много опитали. Децата много обичат да сгубяват такива... А със самото сглобяване нещо казвате ли ги? Примерно така като гледам от различни цветове да има въпроси колко са розовите сламки, колко са зелените. Ами от тук нататък може много математика само с една такава пирамида да се обясни. Броим колко сламки са необходими, за да се построи тази пирамида, от колко триъгълничета се състои пирамидата. Нали, питаме ги първо какво е това. Те казват триъгълник. Как ще е триъгълник? Хайде сега да видим колко триъгълника може да преброим. Обяснявам, че това е пирамида. След това колко връхчета има, нали, за всяко връхче ни трябва по една телчица такава. Да, свързваща част. И след това най-голямото предизвикателство е, че децата строим кула от такива. Значи всяко дете си прави било то купче или пирамида и след това правим огромна сграда, нали, от сламки и децата много се радват. И много се също време предполагам, че накрая пак броят колко са частите, колко са триъгълниците. Интересно е, че децата сами започват да си броят. Сами започват да, така с любопитство да го изучават това нещо и ние понякога просто се оставяме да слушаме ги, наблюдаваме ги как те реагират. Този процес е такъв постоянно много е динамичен. Не е само това, което ние им покажем, това какво те ни покажат, какво им е интересно на тях и ние спрямо това
И ние се водим по този начин. Това много ни е дало да развиваме това, което правим през... Всъщност те се учат тази от вас година. и вие се учите от децата, Да. така че процесът е двустранен. И всъщност тук, понеже за броенето попитахте, целта не е да ги накараме да броят самоцелно, а им казваме колко сламки ще ти трябват. И те тогава вече сами откриват, че те трябва да си преброят. И така откриват, че математиката трябва. Аз трябва да мога да броя, за да мога да си създавам такива Да, неща. точно това ще да ми е въпрос. Ако не могат да броят, какво се случва на пръстчета? Броим заедно. Използвате ли тези, как се казваха? С метал. Да, с метал. Не, всъщност този блок на Това ли числата е нашето изобретение съвременното с метал, което е? Ами това е наша идея, в която сме събрали всички начини, по които можеш да събереш числата от 1 до 10. Това ми прилича на Като сграда. можеш, да, това е сграда, това е блока, в който живеят числата. Аз тук много не го виждам. И децата каква е могат да идеята по използват него, как се асансьора, учат? за да сметнат. Например, ако трябва да сметнем от 2 плюс 3, отиваме на втория етаж. На втория първо и след това борим 1, Ние сме 2, с гръб. 3. Да. И след това борим 3 етажа нагоре. Озоваваме се на 5-я етаж. Така. Значи резултатът е 5. За да сме сигурни, може да потърсим и тук от прозорчетата. Имаме 2 плюс 3. Смятаме. Смятаме първо с асансьора, после. а пък ако си отворим прозорчетата, това е още един начин да го получим. Ще видим, че 2 плюс 3, в момента не мога да намеря. Със сигурност го има, да. 2 плюс 3 отваряме и виждаме вътре, че наистина резултата е 5. И също така всяко детенце си получи по едно такова малко блокче, за вкъщи си направи. И така и получиха една играчка, която те обичаха първо, защото са направили сами, и второ, която им е полезна. А доколко стигате с смятането и изброенето? Стигаме до там, докъдето ни е нужно. За едно дете в първи клас не е нужно да брои до 1000, Със сигурност. а е нужно да открива връзките между нещата. И затова ние не се учим толкова много да броим. А като цяло, докъде може да се разпростре тази забавна математика, освен да е полезна за децата в първи клас или в предучилищна, да кажем за ученици, които са по-големи? По принцип активно работим с деца до 3-ти клас. Проект и идея ни е да работим и с деца в горните класове, но това все още се развива. Да, може да включите алгебра, геометрия, например. Обаче интересното е, че много възрастни ни попитат, няма ли да направите един курс за възрастни. Защото се оказва, че много възрастни също обичат забавната математика. Ние също много се забавляваме с задачите, които дори с такива логически задачки от български математически фолклор, например. И тези задачи са интересни и любопитни за родителите. Даже когато едно дете научи нещо ново, прибира се вкъщи и казва: мамо, сега тук знаеш ли ти, нали? Сега може да дадем някой пример. Дайте, мисля, че ще е интересно. Добре. Попитали един баща колко сина има, колко деца има. Той казал: имам 7 сина и всеки от тях има по една сестра. Така. Колко общо са децата на бащата? Сега или са 7 или една? Не, с 8. Да. 8 са точно така, защото всяко е право. Защото сестрата е сестра на всеки един от тях. Еми да, значи по една, а както казах, една е. Да. Една единствена, не И са, плюс 7, а не са 7 сестри. Да, така не са на всяко момче по една това много сестра. ги изумява и нали, вкъщи обичат да споделят. Да. Значи със сигурност ще трябва да направите и забавна математика за родители. Благодаря ви за това гостуване. Желая ви успех както на вас, така и на всички, Благодарим и които каним всички, които обичат математиката, да се присъединят към нашите занимания. Те са в събота в Център по забавна математика. Лятото ще имаме активно занимание, така че заповядайте. Благодаря ви много за това гостуване. Вие останете с нас и след рекламите.